Отново сме в студиото на темите. След въвеждането на валутния борд преди 20 години под натиска на Международния валутен фонд, България експериментира най-рестриктивния модел на свръхобезпечение на паричната база, прилаган някога в световната история на паричните системи. Страната ни попадна в малобройната група на държави, бивши колониални територии, икономически доминиони или административни райони с квазидържавен статус, прилагащи системата на така наречения паричен съвет. Цитирах ви думи на моя събеседник, господин Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Ще говорим за валутния борд и въвеждането му през преди 20 години и пътя ни към еврозоната. Здравейте, господин Бранков. Добър вечер. Тези 20 години валутния борд се превърна в нещо като константа, с която като че ли всеки един в страната свикна. Нека да започнем. Аз цитирах тези по-остри думи, които вие сте използвали в една ваша статия, но нека да започнем с позитивите, които той донесе все пак. Само при това една скобка, тъй като тези твърдения може да ги приемете и като лични, но те са базирани на публикации на Международния валутен фонд. Съответно държавите, които прилагат такъв режим. Така че ако някой от колегите реши да спори по тази тема, трябва да спори не с мен, с Международния валутен фонд. Попитахте, може би, две думи за предисторията или как? Не, предвид, че след като бе въведен, какви бяха позитивите му? Защото всички казват, той овладя онази хиперинфлация, която бе създадена изкуствено тогава, по мое мнение. Абсолютно, вижте, и в други държави, за кратко време, твърди си и в теорията и в практиката, че валутния борд е така най-силното лекарство на хиперинфлацията или на икономики, които прегряват по линия на ценовия ръст и са пред хиперинфлация, ако не са навлязли. Целият проблем е колко дълго една икономика трябва да бъде поставена, образно казано, в фризера. Тоест, позитивите са несъмнени. Значи, тук едва ли ще намерите разумен човек, мисля, у нас, който да тръгне да спори с тези позитиви. Те са видими. Целият проблем е, че функционирането на такава рестриктивна система, каквато упражняваме ние, пак казвам, това е в порядъка на някакъв експеримент. Защото имаме най-високото свръхобезпечение на паричната база, което някога е прилагано в паричните системи, в историята на паричните системи. Хората даже не знаят в България, нашите граждани, колко пари всъщност осигуряват валутния борд в България? Ами покритието на така наречената парична база е някъде в порядъка, вероятно в момента на 160-180%. Точното число не съм проверял. Знаете, всяка седмица излиза баланса на управление емисиони, може да се провери точно. Общия валутен резерв на страната в момента, в който влиза и фискалния резерв и активи на други суверенни фондове, т.е. сметки, които участват в това, в цели валутен резерв и който е инвестиран от БНБ на външните финансови пазари, вероятно надхвърля в момента над 46 милиарда лева, левова равностойност. Около 24-5 милиарда евро. Евро. Тъй като знаете, активите на БНБ на пазарите са разпределени, т.е. на валутния резерв, не на БНБ точно, вътре има една порция на двете управления, банково и емисионно, и останалите средства, които са на чужди средства, на правителството най-вече, са инвестирани в различни активи, в различни облигации, в различни валути, но левовата равностойност е горе-долу в този размер. Това, което твърдо трябва да се каже, е, че тези 20 години ние имаме едно обезкървяване на икономиката. Това са негативите вече от въвеждането. И те са много и подчертавам, нали, не става дума за лично мнение. Аз ще цитирам едно проучване на Международния валутен фонд от 2016 година, в който се сравняват държавите от Източна Европа, така на две групи са разделени, т.е. фиксаторите, тези, които имат упражняват или валутен борд, или политика на твърд фиксиран валутен курс, фица Сърбия, в някаква степен Македония, безспорно, във валутен борд смени и Босния и Херцеговина, с условно казано пловците, тези, които са с плаващ валутен курс, Румъния, Полша, Чехия, Унгария. И там по 7-8 показателя, мога да ги преборя, нямаме време да изборявам точно критериите, се оказва, че по всички основни икономически показатели, възможност, потенциал за икономически растеж, обща факторна производителност, задлъжнялост на частния сектор, реакция спрямо кризата от 2008 година, включително продължителност на рецесията. По всички тези показатели, пловците, Полша, Унгария, Чехия, всички техните икономики се адаптирали по-бързо, с по-малка безработица, с по-малка имиграция. По-голям икономически ръст имат, както казвате. По-голям икономически растеж.
Тоест, ние имаме едно реално обезкървяване, което забележете. То се пренася върху пазара на труда, натиск върху заетостта и доходите, високата задлъжнялост на частния сектор, много висока. Да, държавата е с ниска задлъжнялост, знаем 24-5-6% е вероятно в момента, но имаме много високо ниво на задлъжнялост на частния сектор, високо ниво на лихвите. И забележете силен натиск върху пазара на труда, силен натиск върху доходите и ускоряване на негативните демографски и миграционни процеси. Тоест загуба на човешки капитал и България в това отношение е един от лидерите в целия свят. Добре, да, но много хора ще казват за това всичко, което изброихте, единствено само валутния борд. Много резонен въпрос. Разбира се, действат много фактори. Тук едва ли някой ще излезе, ще ви направи точен фактор и анализ, кое на на коя причина колко дължим от негативния ефект. Но все пак трябва да подчертая това число. С 22% намаляло населението на България през последните 27-8 години. И с много високи темпове това се е случило именно след въвеждане на валутния борд. Икономиката ни се е адаптирала. Значи аз четах наскоро така уважавани икономисти и финансисти, които са участвали в процеса на въвеждането на борда. Вие правилно казахте, това стана не по вътрешно желание, и на управляващите тогава, и на основните политически партии, стана под диктовката на Международния валутен фонд. Помним само, и вие много добре знаете, че тогава курса на долар спрямо лева беше стигнал 3000 лева и хората бяха почти панически вече настроени да вземат какво ли не. Дълга история. Дълга история, да. Ако се тръгне от 90-те години и лошото финансово управление, лошото управление на банките, необезпеченото кредити раздавани в огромни мащаби, на избрани лица и така нататък. Много причини. Всичко това е анализирано и анализирано. Но тук имам и все пак забележете и роля на основния кредитор тогава, на този, който ни наложи прилагането на валутен борд. Защото бяха отпуснати с първо със забавене, второ не в пълни обещан размер съответния буфер, който трябваше да подкрепи лева. И практически обесценката беше три пъти по-голяма от първоначално дискутираната и предвидената. Така че по това време някъде спестяването са били 40% от брутния вътрешен продукт. Вероятно някъде с 2/3 те са паднали в резултат на тази операция. Така че тук не бива да обвиняваме, пак казвам, има много причини, те са преди всичко вътрешни, но са свързани с начина, по който беше реализирано кредитното споразумение, април месец 97 година сключили. Да, вече 20 години, че и повече, ние стоим в този процес на паричен съвет, но вече да преминем и към по-оптимистичната част, защото пътят ни към еврозоната е национален приоритет, поне това се говори последните няколко години. И твърдо в момента правителството застава за този приоритет, като казва, че 2018 година най-вероятно ние ще направим тези истински стъпки напред към влизане в чакалнята на еврозоната. Така че вие как виждате този процес във времето? Защото много специалисти казват, да, ма ние ще влезем в тази чакалня. Те ще ни допуснат, ама ние може да се чакаме там и 10 години. Значи, за мен най-трудната крачка е влизането в чакалнята. Защо? Защото без съмнение се изисква съгласието на еврогрупата, т.е. на финансовите министри от еврозоната, на държавите членки на Европейския съюз, които са в момента са членове на еврозоната. Съгласието на Европейската централна банка. Престоя следва да бъде максимално кратък. Той в момента е фиксиран като минимум 2 години. И незабавно след като през тези 2 години ние докажем изпълнение на така речените маастрихтски критерии, те са 4 на брой, тогава в същия този момент ние сме в състояние да се квалифицираме и да изискаме допускането ни в еврозоната, което става по по-лесна процедура, отколкото допускането ни в механизма на обменните курсове и познат като ERM2. Сред тези критерии има ли изискване ние да покриеме някакво ниво на средно ниво на доходите в България спрямо средното ниво на доходите в Европейския съюз? Прекрасен въпрос задавате, тъй като и тук това мнение може да го чуете и отвън и много често и отвътре от, разбира се, грамотни и авторитетни икономисти. Това ниво на конвергенция, за което става дума, то може по различен начин да се мери, но основно става дума за степента на доближаване до средните доходи, средната производителност, брутен вътрешен продукт по паритет, покупателна способност на жител, на България спрямо средноевропейското ниво.
За съжаление, България, сравнена с Румъния, 2007 влязахме в Европейския съюз, Румъния много по-бързо напредна от нас, иска си, Румъния беше след нас по този показател на най-общо степен на конвергенция. Значи, ние сме били вероятно на 34-35% от средноевропейското ниво. Румънците са с 1% пункт по-ниско от нас, но в момента те са на 60-61% вероятно вече процента. Статистиката за 2016-та, мисля, че по този показател официално поне не е излязла в Евростат, но може и да бъркам, докато ние сме на ниво около 47%. Тоест, значи, тези 20% ниво е близо. С 13, ако не бъркам. 13, аз чух 60 някога. Нека да са 12. Със сигурност са 12. 11, може би, в най-лошия, да. В зависимост от на последните данни, които са публикувани. Но забележете, за 10 години те много бързо дръпнаха. И дръпнаха по много причини. Макар че по ниво на корупция, по административни тежести и така нататък, там направиха реформи в трудовото законодателство, нещо, което ние смятаме за свещена крава и не пипаме в България, те го направиха. Така че има много други причини те да дърпат напред. Мащабна икономика, голям пазар, знаете как се инвестира в автомобилостроенето. Пак казвам, огромни, много наброй дълъг списък от причини могат да се изведат. Но измежду основните е също така, че ние сме на валутен борд, те не са. Те се адаптират по-бързо и по-ефективно към рецесията. Много по-кратък период са били в рецесия, отколкото нас. А Полша, да, изобщо, знаете, само ще припомня единствения случай, в който нямаше намаляване на ръста на брутния продукт. Така, през по време беше, период. Да, по време и също така и на световната икономическа криза, те имаха ръст от 1%, да. Си спомням. Последен въпрос, имаме една минута до края на предаването. Да ни кажете, запознати ли са българските граждани, защото когато казваме, ще минаме в еврозоната, казвате, да, да, ама нещо, което струва 1 лев, ще струва вече 2 лева. Страховете на хората. Важен въпрос, но предния също е не по-малко важен. Не успях да довърша, да. Може би. Няма формално, да. Изискване за степен на конвергенция. Това е претекст, за да се поставят допълнителни условия към страната, за да се забавя процеса. Поне от заинтересованите страни, които, да речем, по някакви причини не иска да ни допуска до ERM2. Трябва да го знаем това. Да, няма допълнително изискване. А на втори въпрос... Да. Добър въпрос. Защо? Защото ще видите огромна неинформираност сред широки маси от населението в страната. Евробарометър прави всяка година тези проучвания. Колко хора, да речем, очакват, че при влизането, приемането на еврото ще бъде свързано с висока инфлация. България е една от най-високите позиции. Някъде, ако не бъркам, 55-60% от населението очакват някаква голяма инфлация. Абсолютно грешно. Дават се примери, които са нерелевантни към България. Германия се дава за пример, Гърция се дава за пример. Всички хора, които дават тези две страни за пример, съветвам да погледна статистиката на инфлацията в Прибалтик. Говоря за Естония, Латвия, Литва. Там имаха дори дефлация. Последно Литва при присъединяването си. Трите страни и България упражняваме практически близка, сходна една и съща политика, свързана с... Само една от страните не беше във валутен борд от тези изброените. Така че, напротив, никакъв висок ценови ефект, освен закръгляне, ефект, който ще има технически характер, не бива да се очаква. Най-високото ниво на инфлация по време на присъединяване към еврозоната е изпитала Естония в порядъка на 10%. Но останалите две страни, за които споменах, това е еднократно за една година, са в порядъка на процент 2. Даже имат, ако не бъркам, Литва, последния случай, имат годината на присъединяването, имат дефлация, намаляване на цените. Благодаря ви, господин Бранков, за този разговор. Беше ми интересно да чуя едно мнение, подкрепено с факти, с документи, с изследвания. Дано това, което казахме в това студио, да бъде претворено в политически действия и до година действително да имаме път такъв, какъвто бе заявен от най-високо държавно ниво към еврозоната. Така завършват темите днес. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази вечер.